Ние направихме да кампания, събрахме средства за Украина и отидахме и помогнахме, защото има хора, които са причастни с това, че някое съвсем, съвсем нормална е държава, която е била нали, нападната и... Имаше хора, които началото твърдяха, те вика, ударите, вика, с ракетните удари, са само по военни цели. Това изобщо не беше така. Имаше... Те гърмяха детски градини. Имаше, имаше сринати блокове, аз съм снимал там. Смисъл, представи си вход, вход, липсваш ход, вход. Смисъл, ракета пада и имаш четири входа, един е средата, го няма. Смисъл, висът, панелите ето така висът, като парче картон на Садранка Шон, нали? Като с... Не е ли страшно? да си там? Ами, смисъл страшно. Да смисъл от, отразвяващо е. Нали? Дава, дава, ти, една перспектива в колко, колко, колко крехка реалност живеем. Смисъл, нали, Със сигурност, със сигурност има нали, много проблеми има и в източна Украина и а, Абе, конфликтът е сложен. Нали, аз не отивам, не отивам там да, да взимам политически страни или проче. Ние отидахме да помогнем на хора, на които са им зървили къщите. Нали, в България, там нали, не са им зревявали къщите, но когато им се бяха наводнили къщите в, и в Трилистник, и в Каравелово бяхме, отводнявахме, купахме као, изкопалихме, изкопали сме тонове као, от, с, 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 отводнили сме милиони литри вода. Нали, те неща. Там, там бяхме. Това беше след. Това беше 22-та. Това беше след Украина. В смисъл след първата Украина. Втората Украина хорихме още поблизо до фронта. Там ни взривиха. Братя и сестри, 63% от моите абонати все още не са цъкнали бутона абонамент и след това последвалата камбанка. Ще ви кажа, че ако харесвате наистина това, което правя и го намирате за смислено и стойностно, ако се абонирате за моя канал и ударите една камбанка, това значи, че много повече хора ще достигат до това съдържание, а и това е начинът в крайна сметка, то да се развива, да остане независимо и да достига до все повече хора. Благодаря! Прекрасни сте. Догледайте епизода. Как ви взривиха? Ами, а, ти знаеш историята. Не си я чул. Не. Ами, сега. А, ние там действаме на место с. А различни доброволски организации, дали са чисто доброволци, дали са разни религиозни организации, които това им е част, нали, реално. Да. Реално, част от истината е, че на религиозните организации в миналото винаги социалната и хуманитарната дейност са им били основна част от профила. Сега тук последните години не знам дали им се е сменил фокус, а, някои или са се променили, нямам идея, но Бяхме там с местни такива и доброволчески и религиозни организации, които отиват и помогат. Носят пакети с храна на хората. Ние бяхме купили. Тогава бяхме събрали, събрали специално за това пари като дарение. Взехме, не знам, аз и един приятел бяхме взели 200 на, 200 на генератора. Тези а, пасторите бяха взели още, но карахме. Бяхме закарали общо към 80-90 генератора. Нали? Не, това не Нали, не се разбрах чак толкова, но няма значение сега. Ние не сме били чак толкова тъпа, напуснали сме по един пост, че правим нещо. И то основно за хората, дето са ни дарили, да са ни дари средства. То е за тях, нали, не за а, да бием тъпа на нали, гле mm -hmm. правим. И такова. И отиваме, тези бяха в... А, на една такава организация бяхме в, в Западна Украина и тези в централната част Житомир. Житомир е областта, която е западно от Киевска област. И оттам до Киев е около един час път, нали, еко, ако не се лъжа по магистрала, нещо по, като по uh -huh. А, и вече от Киев до Харкив бяха 5 или 6 часа път. Нари Харкив е вече след него Копянск и ние хорихме източно от Копянск а, до села, които дали, там, когато, когато се мърда зоната на болни действия, тук гените ги, ги, ги контролират, други контролират. Доставки за храна стигат, не достигат, лекарства може да забравиш, по някой път няма ток, ако се взриви, ако взриват някой водопровод или замърсят някой водоисточник, няма и вода. И там има хора, дето, дето остават и сега представи си едно такова етажи в Копянск смисъл, има някакъв бит пазар. И те се чуват някакви гърмежи в, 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 таковата артилерия, и хората си ходят, няма проблем. смисъл. Те в някакъв момент войната и е гърмежите им стават между другото. Понякога път нещо, гръм и хора умрат, отиват, помагат си смисъл. Гръма, нещо се затичват на там да помагат, нали, буквално. И отиваме в селата, едно село. Второ село и в едното село и ти, и ти чуваш как гърми артилерия. Ама ние бяхме буквално на 3-4 км от фронта. Гърми артилерия и то се чува във въздуха, мирише, нали знаеш, като, както мирише на Нова година. На пират. Да, по Но малко по-силно. -по, по малко по-големи -по пиратки. Такива, е по малко по-големи от тези в люлин, да кажем. Да. <сълт> а, и гърми това. Чува се, прелитат някакви хеликоптери, дронови, няма представа, чува се, мотори. автоматична стрелба се чува, това на няколко километри и ние раздаваме и бях пуснал някакъв файт. Отиваме към последното село. Ние сме два буса. В нашия бус отпред имаше трима. Отзад бяхме трима, аз бях шофьора, той е посреда, той е пред мен. Един втори и аз и зад мен имаше още един окринец. А това си в карусерията на. Ами ние ние сме в седалките. И в седалките, той беше отзад бус. Голям бус, и отзад имаше още генератори и пакети с храна такива направи. Микробус, т.е. Микробус, ван, ван. Да, но не си в карусерията, отзад, се е носи някаква штайга. Е, на седалка си. не в последствие бяхме, когато се евакуирахме с един бус. Аз бях на седалка, този отзад не беше. И какво се случи? И в един момент ние бяхме първи бус. Аз бях единствения, който бях с бронежилетка. Един приятел, Георги Иванов, благодаря му, ме беше оборудвал. И, и гръмна нещо отпрети отляво на буса. Ама смисъл бе, представи си най-, най тегавите гърмежи, които си имал и ги умножи по 50, примерно. И това е нещо като да ти гръмне пиратка в лицето, ма по-лошо. И в следващия момент, смисъл, те ти пещат, пещат ти ушите. Най тя те, а, това повечето хора не, те не са го, го, преживявали да те удари удара на вълна от взрив, такъв от сериозен взрив. Ние първо мислихме, че е някакъв гранатомет, такъв, наредето нали, миномет всъщност, не гранатомет, миномет с, там, те са с различен обсек на действие. А, след това се оказа, че той ден е имал такива дронови атаки, дето пускат, а, гледах и други видеоклипове и пускат, освен по по тази, хуманитарни по, хуманитар, кордони, както по хуманитарни, хуманитарни да, и също и по медици. И тези отпред, само го чух. мой Мордор. Ами, на, на война е така, смисъл. Аз а, не знам, нали? Сега ние сме, до нас достига само западната част от пропагандата, нали? Ние, ни го няма да имаме цялата картина. А, искаме да според това реално да хората си приемат, нали, обикновено стават приемат една страна и казват, нали, аз съм за те, както един шофьор там в една от болниците, бяхме дарили линейка, а ви казва, видях, де си ходи. в Украина, викам, аз съм за Русия. И аз дикам ми хубаво, окей, смисъл, ама това не е като Лески ЦСК, човек, смисъл, нали, аз съм за Лески, аз съм за ЦСК, а вие сте Ох, не дераси, не, вие сте дераси. Нали, смисъл, там реално, реално умират хора и страдат хора и сега за тези, за нея, в крайна сметка, да е човек го изяжда. Uh, и всъщност той шофьор, в смисъл, само чух, че в нали, първия момент, чух става толкова черно, а, като тя те удря вълната и ти изкарва от строя рецепторите. в нали, смисъл, след това, колко да си, да си умен, да си подготвен, което никой от нас не е нито достатъчно умен, е, нито достатъчно подготвен, особено за такива ситуации, да не кажа хич, но в следващия момент си на 30% или си на 20%. В смисъл и тези отпред и тази беше вратата, не че се отваряше един бутон отпред. Ама тя след това, като го видях в буса, той имаше поне 10-15 места между такива и ето такива дубки от страни на таковата на, на шасито. А, всъщност този, който беше най-вляво до мен, Бокука беше, турбата с Бокук винаги има, беше в краката на този пострада, той се беше навел изхвърля някакъв букук и в този момент влизат първите шарпнели и се беше забил в седалката него шарпнела. Този се пръска прозорец, е отляво, този отзад беше тук целия нарязан от стъклата. Шофьора с два шрапнела тук в лява коремна област и те отпред изваждат го, евакуираха го настрани, сме отзад. Аз викам, бе, аз им кръща, отворете вратата, отворете вратата. Никой не отвори вратата. Прозорец се беше напукал. Аз го разбих и скочихме през прозореца, малко се понарязахме, ама това са нищо не. И излезе някакъв от къщата, отстрани някакъв военен, шофьора само като се свали яхто, нали, аз имам, имам видео на това, не съм го пускал някъде по социалните мрежи, защото... но само се вижда как от тук, от тениската му, а, от него стърчи подплатата от якето, от всичко, което е което е вкарало вътре дълбоко да в него и а, това е то, между другото, при такива изобщо при берани при, при от шрапнели и от югнестрялни рани, всичко което, е, нали, куршума, като мръсоти, всичко, което е имало по куршума, като смазка, мръсоти, всичко, което си има по дрехите, то се озова вътре в теб. затова всъщност военните, които са нали, добре упаковани в техните аптечки, си имат пил пакове, т.е. ини хапчета, в което си има широк спектър антибиотик, противовъзпалително а, и не знам си още какво такова, дето в имаш бъдеш ли оцелен, те неща ги пиеш като превенция срещу септичен шок, в смисъл сепсис, т.е. отряване на, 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 кръвта. А шофьора си замина, така ли? Ами ние успяхме на 11-та минута, успяхме да го след това с другия джип, който отзад, който се окаже на 50 метра, един от штрапнелите, това го открихме 15 минути по-късно, му е спукал радиатора. Това го видяхме на полевата болница. Оказа, че на 11 минути от нас има полева болница. Веднага го закарахме и се натваряхме отзад, буквално при кашоните. Аз там имам видео. Това не съм го показал, съм го само на близки хора. Тя го е снимал един приятел. А, и стигнахме до тая болница. Те го, го носиха, аз отидах веднага една количка докарах, да може да го сложим. И на той на 20-та минута влезе в операция. Да и там имаше. Сега представи си като те контейнерите в, в, в контейнеровозите, а, но направен вътре като за операционна зала. И влезе в операция и ние си викаме, айде, смисъл, късмет отравахме. Но явно са били те са му измахнали далака, и... но се оказа, че един от шрапнелите е влязал до, в смисъл, засегнал и белия дроб. И. Те след това и в Харкив му бяха правили още операция, но белия дроп, нали, като е застегнат, той е и, и по-възрастен човек беше. Той беше ходил на над 10 мисии точно тук по граничната зона. Украинец. Беше, украинец, да, украинец украинци бяхме. Двама българи бяхме. Специално на това и хорихме на това с двата, двата вана. А, украинец, той Възрастен, смисъл, и имаше, имаше и внуци, мисля, че имаше. Когато влизат войските от север през Белорус и напредват през Житомирска област, там откъсват няколко села. Имаше един път, който бяха окръсли пътя на живота. И той беше оправен, но има преди, че оправената му част беше пак с огромни дубки, преди това било още по-зле, и там, примерно, до 200 метра или колко е, застават там. Всичките тези танкове, самоходни уреди, до където стигат, нали, там а, руските части от, сел, от в Север. И по той път, който мине, го стреля. Ти, вика, трябваше да караш, дали това е тяхна история, разбира се, на тези украинците. Трябва да караш, вика, с нас 100 км тук, за да не те гръмнат. И а, там те евакуират хора, вика, сега в този той е ван, отзад, където бяхме, ние се бяхме натъпкали, сега не мога да кажа, не помня вече 19 или 29 души, каза, че е евакуирал и е направил там много курсове, са го накрая, мисля, че заревяват брат му. Mm -hmm. и, и, така, и си на Копянск, където ходихме, Хрищивка ли беше последното село, ново син, забравил съм ги вече. А, там е, беше хора от 9 или 10 души и вика няма проблеми, но на съжаление, не може да предвидим бъдещето по миналото, защото се явяват много често непредвидени обстоятелства. И след това идваха, дойдоха хора, пресрещнаха ни, нали, дойдоха някакви техни приятели с бусни, взеха от някъде, закараха ни за половината път до Киев, там ни дойдоха други хора, ни взеха. Но след това ме държа, това адреналина ме държа, с ними ме държа, разбираш, смисъл, ако си гледал Спайдермен, нали, падат някакви неща ти хвашаш, ето така, е, е така бях смисъл. Ам... Аз съм безмълвен. Просто не мога да повярвам какво, какво чух. Това е според мен повратна точка в психиката на всеки един човек. Еми, даваш си сметка за много неща. Мисля, поне аз си давах сметка за много неща и и, и така, и, и също и за някакви неща вече по-малко спираш, се притесняваш, нали, дето повечето неща, от които не можеш да умреш. Ти се жали, ли, а, че отиде там в момента, в който беше изложен на този уникално голям стрес? Не, не е смисъл, не съм се в нито един момент. А, аз малко така съм си устроен, по принцип, с хода на някакви такива места. А, но имах, точно като тръгвахме за такова за, за, за Копянск, имах едно такова усещане, като. А, имах едно усещане такова, нали, че. Бе, не отидат на добре нещата, нали, писах на някакви приятели на всеки случай. И след това и другите, които, см, които бяхме в буса, казаха, че техни родини са сънували някакви такива кошмари и казали са им да ни ходят и, и така нататък. Та, тът, ей, може би, може би има някакво такова усещане, нямам, нямам представа. Имаш ли посттравматичен стрес? Имах. Имах. След това, като се върнах, ми, ми спретнаха една хубава такава една хубава хибридна атака по социалните мрежи, което реално ми беше... Отрезвяващото така, а, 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 ами, събитие. Бе, ли? беше, ми, беше ми много такова, беше ми доста по-стресово това от, <laughs> от, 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 нещо, което ме случи. Там ще не очаквах, нали, аз и ние сме отишли да помогнем, и нали, нито някой сме лъгали, нито нещо сме крали и такова. И тогава се спускаха се и същи опорки, нали, как сме помагал на това и не на това, как капачките били отишли за Украина, за оръжие, за украинските деца, тук наши деца, стратите бяха такива. Бях, но бях много, много сериозна атака беше. А, разбира се, аз успях. Нали, някакви хора си късаха ризите, нямало да събират повече капачка. Нали, някакви хора не ги, не да ги знам какви са. Но пък точно тогава хората казаха, ева, и, нали, аз, само даренията, които събрахме по това, бе, сме търсили дарения. А, реално, аз го сметнах, че и 50 хиляди е души да спре да събират капачки следващите 10 години. Сме събрали повече дарения отколкото те могат да съберат. Но се се тайде, нали, когато хиляда фалшиви профила напишат една неновина, буквално да цитирам Самуил Петканов, ходи, обяснявай, че нямаш сестра. Имаш и... как можеш да го обясниш на широката общественост, че това е ами, аз неистина? Просто излязах и си написах моята позиция. Смисъл, това е единственото, което мога да направя, и ти това, което мога да продължа да правя е нещата, които правя. Просто да си следвам моите линия на. На, на, на автентичност, на откритост, на прозрачност. И реално тогава на кампанията дойде, при на кампания, дойде на жена на средно възраст, да кажем. А дойде такава да, да ми държи сметка и какво капачките за Украина отидаха, нали? И тук, това, ова, аз първи момент такъв само. Ма след това си казвам, и жената е Жертва на пропагандата. Смисъл, какво да направи. Всеки един аз съм бил. Нали, в... аз съм, всеки от нас е бил жертва на всякаква пропаганда през живот си, най-вероятно ще бъдем. Смисъл, такива сме хората, Тоест, ние сме просто. месо, нали, месо някакъв мозък и от време на време дори правим по-адекватни избори. Скъпи приятели епизода с Лаза Радко ви е харесал изключително неимоверно много. Абсолютно убеден съм. Може да видите и тези с Жоро Любенов и с Жоро Захариев. Ето трябва да се появят.